Такива състезания в Европа и по правилата на Международната федерация за ретропревозни средства FIBA да може да наблюдаваме именно добре организирани и класни състезания. През 2016 година състезанието беше изключително успешно, мнозина от вас бяха на старта и през миналата година и си спомнят колко добро състезание се получи. Тогава състезанието беше спечелено от Любомир Варайков с навигатор Русица Варайкова и техния мини Купър. За тази годишната надпревара... Увеличителен спорт. За мен е огромна чест от името на нашия кмет госпожа Йорданка Фандъкова, горд принципал на най-стария автомобил в България, да приветствам всички вас тук на жълтите павета.
пред историческия царски дворец в сърцето на София. София, която се гордее със своята хилядолетна история и с хора като вас, които са истински ценители на историята, които превръщат своето хоби в едно изкуство и ни учат по пътищата на България на една култура на благородно шофиране, на отговорно поведение и на уважение към историята. Изключително сме щастливи, че за пореден път ще бъдем домакини на Ретро Рали България. Едно събитие, което чудесно се вписва в нашата програма като Европейска столица на спорта през 2018 година, защото част от усилието е да възпитаваме желание за спорт, да възпитаваме добри примери. Сред нас има много млади хора днес, много дечица. Искрено се надявам те да се заразят от това занимание, от ретроавтомобилизма. Така че и занапред вие ще имате нашата безрезервна подкрепа, ще имате нашето съдействие в това начинание. Благодаря ви от сърце. На добър час и успех! Дамски екипаж, Петя Войнишка и Емилия Войнишка с Мерседес 230 SE купе от 1981 година. Старта ще бъде дарен от доцент доктор Тодор Чупанов. И на добър час! Ето на екипажа с състезателен номер 2 по трасето на третото издание на международното ретро рали България. А тук искам да посрещнем Петър Бабачев и Христо Бабачев с техното уникално състезателно дело на мрежа от 1990 година. Искам да поканя заместник кмета на град Кълчи Брод, Мирмир Кълчев, да даде старта на екипажа с състезателен номер 3. Да се чува, да се
Thank you.
Да,